На 21 май започват обедните новини на Нова. Здравейте, аз съм Невена Василева. Окончателно съдът остави в ареста Красимира Трифонова, която заедно с дъщеря си е обвинена за убийството на Пейо Пеев. Тялото на мъжа беше открито на Витоша през януари. Според разследващите, майката и дъщерята удушили Пеев в колата му. С какви мотиви искането на Трифонова за по-лека мярка не беше уважено от съда, ще разберем сега от Глория Николова. Здравей! Здравейте! Според съда на този етап има достатъчно доказателства и ДНК експертизи, за да се определи най-тежката мярка за Красимира Трифонова, а именно задържане под стража. Въпреки това, в съдебната зала тя поиска най-леката мярка, като заяви, цитирам, аз съм невинна, не съм влизала в автомобила, срещу мен и моите близки действа престъпна организация за покушение. А минути преди заседанието на съда, пред съдебната палата се събраха близки на Пейо Пеев, които поискаха Трифонова да остане в ареста. За мен и двете са си убийци. Габриела е възпрепятствала Пейо да излезе от колата. Натискала го е. Дори има доказателства, че тя е запушвала дихателните му пътища, за да може по-бързо да бъде удушен. Ако искала да го спаси или да не участва, щеше да му помогне да отворят вратата и да излязат, както твърдят. В хода на това производство не се разглеждат подробно доказателствата. Тук се говори за обосновано предположение. Събрани по производството негодни видеоекспертиза са съмнителна стойност. Какви са тези ДНК експертизата? Пак са съмнителна стойност. Защо съмнителна? Ами защото не се подкрепят от други доказателства. Кои доказателства? Все още е рано на този етап да говориме.